Кметът на Лондон издаде предупреждение за високо замърсяване на въздуха в британската столица днес и отправи призив към лондончани да бъдат внимателни и да дадат по някакъв начин своя принос за справяне с проблема. Подробности за проблемите в 7-милионната столица на Великобритания сега от кореспондента ни там Васил Христов. Британската столица изпитва големи проблеми с замърсяването на въздуха от събота насам, заради продължаващите студени и мъгливи условия и нетипичен застой на въздушните маси, което води до слабо разпръсване на вредните емисии от превозните средства. Предупреженията са навсякъде в транспортната мрежа, а училищата и местните органи на властта бяха уведомени за ситуацията. Садик Хан, популярният кмет на Лондон, призова лондончани да се грижат един за друг, като изберат да ходят пеша, да карат колело или да ползват обществен транспорт, където е възможно, да избягват ненужни пътувания с автомобили, да спират работата на двигателя на празен ход и да не горят градински отпадъци, защото всичко това допринася за високите нива на замърсяване на въздуха. Садик Хан е голям привърженик на идеята за създаване на зона с ултраниски вредни емисии в британската столица. На специално проведени консултации на 25 ноември миналата година беше решено, че от август месец тази зона ще обхваща всички лондонски квартали. И за всеки автомобил в града, който не отговаря на стандартите, трябва да се плаща дневна такса от 12 паунда и 50 пенса, или около 27 лева на ден, за да може автомобила да се движи в зоната на града.